Привет, казвам се Юлита и съм на 26 години. Винаги съм имала огромен интерес към изучаването на чужди езици. Затова и до сега обучението ми винаги е било свързано с чужди езици, както и съм работила единствено в тази сфера, използвайки езиците, които владея. Това са именно английски, немски и нидерландски език. Но най-голямата ми страст и любов всъщност е театъра. Това е с което се занимавам от 12 годишна, непрофесионално. Имала съм множество непрофесионални изяви и театърът до сега ми е донесъл изключително голямо удовлетворение и много, много знания относно играта на сцена, както и опит, който смятам, че е много важен. Имам хобита в сферата на изкуството, сред които са фотографията, както и музиката. И общо взето бих казала, че всъщност аз съм закърмена с интерес към изкуството и това винаги ме връчава. Това е от мен. Ще се радвам да се видим скоро.